Първо, искам да ви благодаря, че сте дошли, защото и ние сме хора, и ние имаме души и малко или много всеки има нужда от мотивация и от подкрепа. Искам да се извиня и на гражданите на град Пловдив, които не мислят като нас или имат друго мнение за притеснението, но ще бъдем кратки. И днешния митинг, официален, позволен от Конституцията, сме го направили в Пловдив, защото София има футболно дерби, има гидки по улиците, има други протестиращи. Студентите... Не, чакайте. Студенти, други митинги и разбира се и контрапротест на управляващи. Аз... Не. Искам да... Искам да ви помоля, защото ГЕРБ е партия, която има своята кауза. ГЕРБ е единствения препъни камък на БСП и ДПС.